Здравейте, здравейте на всички, които ме гледате. Това е Майнкрафт Диаманти, епизод 1. Да почнем да играем. Добре. И какво? Чакайте, реклама. Реклама, пак реклама. Та, добре. Да почнем да играем. Уха, много голяма дърва. Чудя са, първо пред няма нищо. Ако имаш сила, ще да ми харесва. Ама няма. То няма. Добре. Какво? Нищо. Добре, добре. Ето ми го скина. Вече се го промених. Ако сте гледали ония епизод с джампинга, сте разбрали за какъв скин се отнася. Добре. Дърво. Само се усиля звука в Майнкрафт. Той е догоре. Трябва да се усиля този звук. Не, няма се. Няма. Няма да се го усиля. Ако имаш село на там някъде, ще да бъде хубаво. Но наистина хубаво. Така. Сега трябва да живея в някаква дървена къщичка. Голяма работа. Да завършам на мястото, където съм се спанал. Тук имам си. Идеално. Ще направим него. Виждате, че не ми се намаля храната. Играя на без чудовище. Това не ми се намаля храната. Без чудовище е яко. Нито се намаля храната, ни нищо. Но по-късно ще ги пусна и каквото ви нещо, кълфа нещо. Добре. Извините. Що вървя така сено, че съм? На мен ми се струва сено, че съм така за мен. И тъпа муха. Знаеш, тук ще ми я кажете. Никога не съм виждал толкова такива високи дървета. Такива от белите. За първи път виждам. Идеално местение. Овца, как е? Ще те погълнат. Ето те овца.
Само че наблизко мисля, че няма пещери. Това е гадно. Нали? Диаманти ще събираме, като няма пещери. Какво е ти сега? Нещо. Чакай да цъкне тягно. Ще направим меч. Бравичка. Не, ако направим две кръка. Една правдичка ще направим. Даже две. И един меч. И брадвешка. Шефим още дърво с ним. Тук е пълно с дървета. Пак Майнкрафт винаги започва, идва и реклама. Хора, ще ви кажа, че идва реклама. Но знаете. Ето и реклама. Но пак ще я махна. Оп, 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 очи! Хайдите! Разги. Махна се рекламата. Съжалявам, че виждате рекламата. Поне не е такава дълга. Като видеоклип реклама, вече не са такива. Преди бяха някакви видеота дълги 5 минути. Аз докато ги изгледам, тогава не снимахме. Тогава играех Майнкрафт, но не снимах. Опа, извинете за този шум. Мисля, че толкова ще ми стигна за една къща. Колко дървета имам? 2 стака и 3 стака и 5. Ще се направи голяма къща. Ето ще бъде от бяло дърво. Бяло дърво. Даже ще има и пот. Ла-ла-ла-ла-ла. Хоп, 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 хоп. Даже можем да направим покръвче. Даже може да бъде на 2 етажа. Не, няма да ми стигне дървото. За 2 етажа. Първо да се построя къщата и после ще видим за диаманти. Естествено няма да събера диаманти толкова. Може би след 2-3 епизода ще намеря диаманти. Хоп, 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 хоп. Много ли ще е голям? Един стак ми свърши. То тук има още много дървета. Честром ще се направя много неща. Да не прибързвам се. Може и да снимам на още един свят, който всъщност е много добър и аз не съм снимал на него, но играя на него. Очаквайте клипове на този свят. Не този, а има още един друг. Очаквайте
такива клипове на него. Хоп, хоп, хоп. Не знам как ще ти да направя пода. Не, първо да направя врата. Врата. Ето. И някой отвънка ще молика. Ето, гледайте какво става. Гледайте какво става отвънка. Ще молика. Шум отвънка. Ви ще го чуете. Ето. Още. Хоп, хоп. Айде да спим. Пак реклама, съжалявам. Тъпата реклама пак излезе. Много съжалявам, но ще видите и рекламите. Явно трябва да снимам без интернет и после да се включа интернета и да го кажа. Ти ще бъде. Снимам без интернет, защото ти с реклами. Човек ще се побърка. Да отивам да събирам материали. Виж в това. Аз не виждам пещери наблизко. Ако няма пещери сега, ще правим. Ще правим толкова, ще правим. Няма близко пещери. Вече не си виждам къщата. Не виждам много близко. Ние ще копаем отдолу, бе, хора. Ще копаем отдолу къщата и ще намираме желязо, но това ще бъде много. Намерих. И то е близко. Кости, бе. Ето и пещера ли е сега? Какво направихте ви? Ти пещера ли или е някаква си дупка? То е дупка. Овца дошла на гост. Искаш ли да пинем чай? Добре. Да, мисля, че... Чакайте. Мисля, че това ще е за този епизод. Дано да ви е харесал. Дайте положителен знак. И